Добър ден на всички! Преди да започнем ще направим тези уговорки. Няма никаква гаранция, че това, което виждате и чувате, ще ви от полза. Ето защо всяко ваше действие или бездействие си остава за ваша сметка, на ваша отговорност. Сега днес ще проверим честотната лента на синусоидален сигнал на един много интересен мултиметър, поне за мен е Huey FE76. Има миливолти и волти, което е интересно. 6000 отчета, компактен мултиметър с хубава защитна опаковка и така нататък. И така, сега започваме от 20 Hz. Ето ги 20 Hz. А то се оказа, че той мери и от 10 Hz. Синусоидален сигнал. Интересуват ме ето тези амплитуди 100 мВ, 1 В и 10 В. И ме интересува честотния обхват от 20 Hz до 20 кГц. За съжаление, повечето мултиметри не го покриват, но за тая цена толкова. И така, при 100 мВ от връх до връх трябва да виждам 35-36, аз виждам 37, добре. И първата ми цел е 31-51 на ниво минус 1 децибел. Така, това са 50 Hz. Виждаме, че при 50 Hz е същото. Осцилоскопа е само за да ни показва формата на сигнала и че амплитудата е постоянна, достатъчно постоянна. От него не се искат точни измервания, но ето тук той е измерил 50 Hz. Трябва да има поне 2-3 периода, за да измери верно. И е измерил 102 мВ от връх до връх, но сигнал генератор е по-точен. Така, 100 Hz. При 100 Hz виждате, че показанието е същото. 1 кГц. Показанието е същото. Така, да видим при 2 кГц. И при 2 кГц започва да се понижава. Целта е 31,5. Ами, ето го. 2800 Hz. И така, тук имаме 2800 Hz. Да видим къде ще покаже 25. Ето го. 3400. Ами това е типично за този клас уреди. Минус 10% до около 2 кГц и минус 30% до около 3 кГц, рядко 4. И така, тук видяхме колко е. Сега да се върнем на 20 Hz и да опитаме със следващата амплитуда на сигнала, защото може да се окаже, че при различните амплитуди показва различна честотна лента. Така. Добре. Ето. Сега ще видим 1 В от връх до връх. Ето го. 1 В от връх до връх. След малко този ще измери точно. И честотата ще я измери след малко. Като му пусна 3 периода, 2-3 периода и измери 20 Hz. И така трябва да виждам какво трябва да виждам. 1 В от връх до връх, 50 мВ. Трябва да виждам 354, аз виждам 357. За мен е достатъчно добре. При 50 Hz 357 не се променя на практика. 100 Hz 100 Hz същото. 1 кГц същото. 357 354. Целта ми е 315.
И сега ще я постигна. Ето я. 2600 Hz. Общо взето очакван резултат. 2600 Hz. Така, следващата ми цел е 250. Ето я тук. 3300. 3300 Hz. Ами, горе-долу те са еднотипни. Не съм ги отварял да им проверявам схемите как са направени. За мен е достатъчно да им снема честотните характеристики и точността, но сега точността няма да я смятаме. Истината е това. 2 кГц 10%, 3 кГц 30%. Естествено, приблизително. Но в повечето случаи това е добре. Аз нямам претенции за тази цена и за тези възможности. Едва ли може повече да се очаква. Сега препълни. Така. Ето я синусоидата. 10 волта от връх до връх. Трябва да виждам 354, аз виждам 356. Съвсем приемливо, при това е 20 Hz. 20 Hz е съвсем добре. Сега ще ги измери тия 20 Hz. При 50 Hz, както виждате, същото. 100 Hz същото. А той и друго не може да се очаква. Това са общо взето добри мултиметри, модерни за цената. Естествено има и по-съвременни, но и на по-различни цени. Обикновено по-високи. И така, това е вече 1 кГц. 1 кГц, ето го 1 кГц. Виждам 358, 359. Практически същото. Целта ми е 315. И сега тази цел ще бъде постигната. Това са 2300 Hz. 2300, вижда се, че честотната лента при увеличаване на амплитудата се намалява. Това общо взето е нормално, тъй като зависи от операционните усилватели, които работят вътре, от делителите на напрежение и така нататък. И така 2300 Hz на минус 1 децибел. Следващата цел е 250. Така, да приемем, че е това 3100 Hz. 3100 Hz на ниво минус 3 децибела. Общо взето е добре. Не покрива обхвата от 20 Hz до 20 кГц. Аз предпочитам честотната лента на минус 3 децибела да е много над 20 кГц, но това е положението с тези мултиметри. Това беше. Ако ви е интересно, абонирайте се за канала. Благодаря и до скоро!